Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм... Кой съм аз, бе? Все едно, не знам кой съм. Тук с мене... Кой беше ти, бе? Абе, не, бе! Мани са, бе. Аз ще спра клипа за малко, защото... Тук трябва малко да се оправям страхите, защото ще видите на клип... Ще видите колко ми лаги. Да, спирам клипа за 2 секунди. Тук съм хора, минаха 2 секунди и нека да показваме мини-игрите. Мани са, бе! Спри са. Няма да ги показваме всички. Може да поиграем малко. Има Draw My Think. Има Otic, каквото и да е това. Има Faction. Аз съм твърде силен за вас. Тук има Team Fortress 2. Как ми лаги, има Skywars. Има Paintball. Това Skywars ли? Има Survival Games. Там MG Party. Там не мога видя още. TNT Run. Splig, Vampire Z. Любимата ми игра Vampire Z има. Какво е? Не бе, скалите ми пише. Има Snake, Block Hunt, Quake. Друга има ли? Не, други няма. И сега, за да не стане малък клипа, ще изиграем на малко мини-игри. Ти снимаш ли, бе? Не, просто казаха на YouTube, ти мога да. Абе, те са глухи, май. Абе, все едно, остави ги хората, му имат работа. Айде, пошвирам. Не знам. Ако искаш, не, Vampire Z много такова ще. Ай на Splig. Айде. Ох, как ми логика за световно. Ще спра... Чакай, не дей влизай още. Ще спра клипа за малко, че още ми лаги. Здравейте, хора, тук съм. Сега ще играем Splig. Лаги ми като за световно. Няма какво да направя. В коя арена ще играем? Ето тая Покемон. Коя? Покемон. Покемон, първо за Покемон. Ей, кит, не знам. Добре, ще избираме кит, не знам. Не, диамантен. Какъв? Диамант. Да, той е най-хубавия. Аз да не съм... Вижте, моя скин е по-хубав от неговия. Нали, бе? Да. Хора, напишете в коментарите, кой има поя. То па някой е умрял за коментарите. Той някой едва ми гледа това. Едва ми гледа канала ти. Ще ти биеш, ще ти биеш. То спаскача като умрял. Сега някой са ще умре. Ти знам. О, ти! О, мага, аз удрям с лопатата и се чуда това PvP ли какво е. Аз те правя, забрал съм да играеш клипа. О, мага, аз ще се самоубия. Утефо, не знам какво правя. Самоубиване! Колко ми лаги. Аз също трепа. И мой глас. Мале, ако виж, ще изпратя след малко, като се качи линк на клипа, мале, ще се отрепеш. Давайте музика за световно. Аре на Skywars, поне там не ми лаги. Аре, хора, сега ще ви как го убил. Аха, повярвах ти. И с лъкове стане. Да, с лъкове. И ще ме закараш до Skywars, не знам как признаеш на Исус, ама... Аре, две на спълно. Какво? Две на спълно. Там съм. Да. Не, е. Чакай малко, стой. Ау. Да. Аре. Skywars. Аре, сега влизаме в Skywars. Ох, чакай, че как? Млади Skywars не мога да напиша.
ще ги отрепем. Ако ги отрепем. Вулканче. О, вулканчето, якото ли е? Да, ще спра клипа, докато започнем. Здравейте хора, тук съм. Сега всички хора от сървъра ще играем Skywars. Естествено, Омера, админа, така. И най-известният професор. И ние сега сме Тим. Не сме Тим. Тим сме, виж, що пише аз и Стефна срещу вас, нали тоест. Нищо. Няма. О, пак имам стрентка. Кажи ми, о, тъпи работи, гадост. Де си, бе? Аз нямам броня, бе. Аз имам, някаква мишкарска. Ама аз не се обазикам, ако виж каква мишкарска броня имам. Аз ще му убия Тима, брат. Аз ще го убия. О, ес! Ари, бе! Ес, ари! Убих го на няколко сърца, на поне 2 сърца беше. Не си го убил. Бак ми търъс. Маля, съм много близо до вулкана, брат. Извинете, хора. Сега таковам стренката и почвам. Степан, ама... Степан ще ме уби, брат. Той ли, бе? Ама ние се заграждаме, бе. Ух, той си извади лъка, бе. Аш, ма киле! Оле, не. Аз ще го киля. Кили го. Излезе. Ма аз съм с Олнера. Играем. Аз съм бил Олнера, бе. С Кулгогата ли? Не, той ще ме уби. И мен така, бе. Той. О, не, край сме. Умрях. Умрях. Да, виждате. Сега сме нещо като спектатори. На какво играем, Съни? Мисля, това за клипа стана много дълъг. Все 8 минути някъде, аз повече от 10 не мога. Дано да ви е харесало, абонирайте се за мен, абонирайте се за Съни и чао! Хора, да ядете крем верши.